между редовете за всяко едно нещо в живота, по-добре ще ти се получават нещата. Ние можем да потвърдим какво ще бъде времето утре и то гарантирано благодарение на синоптиците, които споделят, че над много райони в сряда облачността временно ще намалее, като максимални температури очакваме между 15 и 20 градуса. Валежи от дъжд се очакват главно в югозападна България, около Стара планина и в североизточните райони. Слушай Радио Energy навсякъде и по всяко време с мобилното ни приложение Radio Play. Radio Play. С Radio Play виждаш коя песен е в ефир и до 10 песни от плейлиста на любимото радио. Свали Radio Play от radioplay.bg и слушай твоя любим плейлист напълно безплатно. Работа, деца, пазар. Трудно ми е да се поддържам във форма. Разбираме те и имаме решение. С пакета Smart Fit от Yetel е лесно. Получаваш достъп до фитнес зали, съдържание за тренировки и здравословно хранене, както и отстъпка за смарт часовник. Супер, но как да го ползвам? С планове Total Unlimited получаваш достъп през приложението Yetel. Нито капка вътре след тази буря. Какъв покрив е това? Керамични керамиди Кебе. Устойчиви на замръзване, водонепропускливи и създадени да издържат на всичко. И то с какъвто стил пожелаеш. Изглежда страхотно. Традиционно, но модерно. Точно така. Дълготрайна защита, красив дизайн. Това е Кебе. Кебе. За конструктивно по-добър свят. Открий керамидите Кебе във всички магазини на Максмарт. Ако искаш да научиш английски без проблеми, Фарос е насреща и за малки и големи. Направете първа стъпка. До 15 юни се включете за отстъпка. Училища Фарос имат повече от 35 години опит в чуждоезиковото обучение за деца и възрастни. Очакваме ви на faros.bg. Предаваме на живо от Айко XXXL, за да разберем защо семейство Айкови продължава да живее там. Огромен избор ниски, огромен избор ниски. Сега в Айко XXXL 20% отстъпка за бебешки стоки. Айко, където има всичко. Огромен избор ниски. Не чакай сезона да свърши! Mid-Season Sale в Sport Vision. Вземи любимите си спортни марки с до минус 30% отстъпка до края на месец май. Спортът не чака, побързай! Титан Пропъртис. Символ на успешната сделка и доверие в недвижимите имоти. Титан Пропъртис. Когато успехът е не просто цел, а стандарт. Български шперплът, страхотно качество при Велделесо център. Много добре. В днешния урок 2 хубави очи не искат и не обещават те. Обещавам. Моля? И аз ви харесвам. Това е стихотворение на Яворов. Да, бе. Отлично. Back to the 90s Мега Парти се завръща с нещо още по-лудо. DJ Диан Соло, DJ Дончо и секретен гост изненада, чието хитове всички пеем на Исус. Пловдив Ивент Център на 17 май. София, 31 май. Клуб ФОМО. Back to the 90s Пловдив и София с мистериозен таен гост. Билети в Ивентим и Грабо с медийното партньорство на Радио Energy. Бомбастик. Матраци Блян. Вече 30 години ви осигуряваме безупречно качество и неустоим комфорт. Матраци Блян. Този месец с отстъпки до 70%. Матраци Блян. За да се събуждате с усмивка. Sunny Beach Club. Слънчев бряг на плажа за минутка. Парти, бар, коктейл, басейн. За по-големи място за бухеми. Хотел Sunny Beach Club. Само за 16+. Резервирайте сега на sunnybeachclub.bg. sunnybeachclub.bg. Внимание, внимание! Прекъсваме рекламния блок с важно съобщение. HBO-та. По-добрите пробиотици. HBO-та. Защото помага. Клуб 33 представя вторник, 13 май, Балканско студентско парти. Минус 50% на маркови напитки. Вход свободен за студенти. Резервирай на 0877 333 033 или на justbook.bg. Клуб 33. За да се събуждаш от починал? Матраци Дормео избери и от магазини Матро с отстъпка ги вземи. Домът е там, където е Дормео.
Тако не е нужно да е Великден, за да имаш Велик ден. Заради април и май месец с незабравими приключения и супер отстъпка от 15 стотинки на литър за дизел дабл филтър и EcoRacing 100, 9 стотинки на литър за економи горивата и 5 стотинки на литър за автогаз. Виж повече на ecosmile.bg. Ремонтът на банята или терасата е чиста лотария. Добър ли ще е майстора, добро лепило ли ще избере? Вебер, водещ световен производител на лепила за плочки, създаде Weber Colflex Plus с изключително дълголетие и устойчивост на покритията. Вебер, направете ремонта веднъж, а сега спечелете и награда. Вижте как на www.bg.weber. Здравейте! Пак съм аз, домашният дух Мия. Друго си е да се развихриш в детската стая. Хъп! Зад пердето! Фью! В скрина! Ето тук под леглото е най-удобно. Подарете на мълчуганите мечтаната детска стая с супер отстъпки от Мьомакс, разбира се. Ела в Мьомакс до 18 май и гръбни от минус 20 до минус 40% за детски стаи, табуретки, барбарони и малки мебели. Наслади се и на стилните ни предложения за декорация за дома с отстъпки до 30%. Повече на Myomax.bg. Тази седмица с Kaufland Card вземи литър златно добруджанско олио с цена до 6 броя на покупка 2,49 и 20% отстъпка за всички пилешки продукти Шеф Месар. Kaufland Card. Карта, която пести пари. Hey, this is Mika, and you are listening to Energy.